Здравейте! В този видеоклип ще ви покажа как да засилите Gluteus medius, т.е. страничната част на дупето, няколко упражнения, които ако имате болка или просто искате да имате по-стегнато дупе, може да правите в къщи, както и в фитнеса. Аз съм Илия, физиотерапевт от PhysioX и нека да преминем към самите упражнения. За първото упражнение ще трябва да легнем на земя. Заставаме по този начин с изпънати крака. Долният ни крак може да бъде леко свит, няма да е проблем. Важно е този, с който ще работим, да бъде изпънат нагоре. Целта на това упражнение е да правим абдукция и по този начин глутеусите се стягат и натоварването идва точно в страничната част на дупето. Заставаме в изходна позиция и повдигаме кръка, задържаме. Може да усетиме, когато задържиме горе в тази позиция кръка, как се натоварва глутеуса и спускаме. Отново сме за следващото упражнение на земя. Тук ще трябва да застанем по гръб. Лягаме по гръб, свиваме си двата крака, единия изпъваме напред и акцентираме върху този крак за повдигане на тялото. Слагаме ръце до тялото и започваме. Повдигаме, задържаме. Това е така нареченият тазов мост, само с един крак. Правиме си няколко серийки на единия крак, после сменяме другия. В следващото упражнение ще трябва да стъпите някъде на по-високо. Може да използвате стъпало, в моя случай съм взел степер. И качваме единия крак горе, другия оставяме да виси надолу по този начин. Като пак акцентираме върху дупето и върху движението най-вече тук на таза. Упражнението се изпълнява по следния начин. Отпускаме надолу таза, като този крак ни е водещ надолу да спуска тялото. И от тук стягаме дупето и задържаме. Може да сложите ръце на кръста, за да ви е по-удобно. Хоп, спускаме, стягаме. Не трябва да акцентираме толкова върху корема, главно акцентираме върху дупето и движението на таза. Правим някакво повторение от тази страна, сменяме позицията и пак отпускаме, стягаме. Така, в следващото упражнение ще използваме фитнес ластик. Пак акцентираме върху Gluteus medius, правиме абдукция в краката, поставяме ластика долу по този начин. Слагаме ръце на кръста и може лек приклек в колената. Използваме ластика, за да подобрим малко съпротивлението, за да може малко да се усложни упражнението. Слагаме ръце на кръста и започваме странично ходене. Хоп! Бавно го изпълняваме. В едната посока, после връщаме в другата. Правим си по 3 серийки, по 10 повторения от всяко едно упражнение, което правихме до сега. И така ще укрепнат седалищните ви мускули и ако имате болка, разбира се, ще подобрят и болката. Това беше всичко от този клип. Надявам се, ако клипът ви е харесал, да оставите един коментар отдолу за следващи видеа, какви да бъдат те, на каква тема. Ние ще ги погледнем и ще направим видео на дадената тема от вас. Харесайте го, абонирайте се и до нови срещи!